Приятели, аз съм Арти БГ и днес ще имаме клип на Clash Royale. Днес ще направим чест опенинг, но преди това ще апгрейднем картата Мускетар. Готово. И тук имаме съобщение. Ще го разгледаме после. Първо ще почнем да отваряме фри честовете. 2 джема, 1 найт, унакваме скелетънс и 2 спер гоблин, тъкно да си ги апгрейднем. На 4 лева. Още един чест. 29 голд. Една Heroes, unlock минините и 2 спер гоблини. Добре. Silver chest. 19 голд. Една арчерка, един найт и Heroes. Сега Crown chest. 193 голд. 2 джема, 5 скелетън, 18 спер гоблини, ще им път да ги купим, 3 гоблин хати и отклопнахме Witch. Имаме вече Witch, но сега 3 нови карти. Вземаме 300 голд, 4 арчери, 9 гоблини, 10 помбера, 2 мини пеки, unlockнахме Valkyria, Evagiant и гоблин барел. Пакети. Надявам се някаква нова. Надявам се на балон, Giant, Light, не толкова. Най-много на скелетон армия или Крит. Но нищо. И това е добре. Сега да апгрейднем картите. Първо. Добре. Сега трябва да вкараме Witch. Witch на... Тура се на кома. О, окей, тук е трябва на нещо. Миният. Някак да ги вкараме. Те може също да спират така. Това. Сега ще апгрейднем другите. Тебе ще апгрейднем. Така, блокират зелено. Но може да съберем да си купим Giant Skeleton, но аз не я харесвам тази карта много. Трябваше мини пек. Куда 20? Ето тук ще печим левел up. Вече сме четвърти. Добре. Ако останахме без голд. Сега ще изиграем някакви две битки. И почваме. Годинът. Пускаме това. Локирането. Пускаме годинът. Мини пекото. И сега играем добре.
Пускаме Witch. Мартин Хулиган? Yes. Валкирия определено. Ако пусна нещо под скелетон дни. Този пич момче се отказва. Сигурно. Отказа се. Първа победа. Witch е доста силна карта. И Silver Chest. Ако съберем 50 гол, че си апгрейд на мини-пек. Няма нищо, пише се. Пускаме директно мини-пека и Валкирия отпреди. Ако пусна скелетон армия. Нямаше да си пусна байла. Но, нищо. Така. И се разсейват заедно. Тази играта не можеше да загубим. Просто го виждам. Някак си. Много сеш. Добре, взех от кулата. Айде Фарго. А сигурно има Фарго. Няма как да го няма. Ще пуснем един Giant и пак е на Валкирия. Сега гледаме да му вземем другата кула. Тук ще пусна Baby Dragon. Мини-пеката. Айде знае. Witch. Много ган на Witch това, че... Много еликсир. Да не само тя има доста такива карти. Примерно Giant-а. Giant-а помага. Фарго. Една Валкирия. И тука. Няма шанс да победим. Ще загубим 100%. Почти безкрай. Да. Ужас. И нищо, случваше се да се губи. Не е толкова фатално. И почваме следващата битка. Има лава. Браво. Пускаме мини-пеката. И удар. Много съм добър. Смях. Пак направих тъпичко. Взехме табела. И той не взехме. Той бе. Пускаме Валкирия.
Сега се боря за долу. Тук почвам с минимум. Тут сме взели. Тази игра мисля, че ще спечелиме. Да. Матч овер. Какъв час? Супер меч. Пак си го. Ами, дали ще играем още малко, за да съберем 50 гол, да си апгрейднем мини пека. И много. Пускаме Goblin Barrel, Giant. Това беше малко глупаво от негова страна. Зле. Трябва мини пека. Добре, не ни го взе. Това е добре. Нека да си изтърпя един път по-първо. Пускаме така. Събираме зоовичката. Тук ще пуснем мишката. Това се получи добре. Тук ще пуснем валкирията. Не ги трябва. Сега се борим за 3 купи. Просто пускаме джайанта. И ако не пуснем нещо друго, ще се справим. Пускаме един фаргъл и печелим. Да. Good game. Добра игра беше. Добра игра той. И 48 голд. 17 карти от 73. И вече почваме да събираме повече карти. Вече имаме... Може да вкараме скелетоните, но няма на какво да стоят това ни дека за сега. Другия път, ако искате, може да направим пак chest opening. Ако искате. Ако ви е харесал клипа, ударете един лайк и ще се видим отново следващия път. Чао!